Това е манастира Апостола Андреас, който е в турската част, окупира Северен Кипър. Ще опитам да го снимам. Малко, за съжаление, успях да пристигна, когато вече се стъмваше. Дано се получи така хубав клип, за да се отбие представа за какво става дума. Нищо кой знае какво особено към манастир, но явно има много стойност за кипърците. На определения храмов празник. Мисля, че на края на ноември се събират и много хора, много автобуси идват от цял Кипър така да празнуват. Снимам го и мисля да тръгвам обратно, за да мога да се прибера си с теб към цивилизацията, поне към Никозия, докато не се е стъмнил. Манастира. Това е с изглед към морето. Може би точно това го е спасило през времето, че е просто много отдалечен. Ето съвсем на морето. Се лучи много отдалечен, за да не го поругаят турците.